Да, наистина пореден тежък инцидент и то в центъра на София. Вероятно превишената скорост отново е причината за това тежко пътно-транспортно произшествие. Извършителят на това произшествие е добре познат на органите на реда, криминално проявен с регистрации по отношение на различни престъпления от наказателния кодекс. Човека има и множество нарушения по закона за движение по пътищата, като всички наказателни постановления са му връчени, но информацията ми е, че не ги е плащал. Как е възможно човек с толкова много нарушения, регистрации, глоби да продължава да бъде на пътя, да продължава да шофира и знаете, че този инцидент вчера за щастие се размина без жертви по абсолютно чудо. Как е възможно този човек да бъде на пътя и на свобода? Между другото, вие може би го знаете, в момента в болнично заведение са няколко човека, които са присъствали на происшествието. Реално най-зле, за съжаление, е човека, който няма нищо общо с автомобила, както се казва, е бил пешеходец отстрани. Мисля, че има тежки телесни повреди, като най-вероятно в днешния ден, между другото извършител е задържан, най-вероятно в днешния ден ще му бъде повдигнато обвинение за пътно-транспортно происшествие с причиняване на тежки телесни повреди и вероятно и ние ще настояваме да му бъде удължено задържането под стража до 72 часа от прокуратурата и в последствие да искаме постоянен арест. Защо сега, само да ме отговорим на въпроса, защо този човек толкова време с толкова регистрация навън Значи, вижте, за регистрациите има много хора, които има много хора, които са с много регистрации за криминални деяния. Тук е редното да погледнем назад какво се е случвало с всичките тези деяния, за които той е регистриран. Най-вече образуваните досъдебни производства на какъв етап са, дали са при нас, дали са в прокуратурата, дали са в съдебна фаза. Тази информация аз я нямам в момента, но ще я имаме до края на деня. Ще знаем конкретно по всичките регистрации, които са при нас, какво се е случвало. По отношение на нарушенията по закон за движение по пътищата, за съжаление, лично аз мога да го определя този човек като поредния джигит на пътя. Тоест, класически пример за човек с множество нарушения на пътя, който продължава да извършва такива. Може ли като при Семерджиев да има прикриване от страна на служители на МВР? Вижте, може да направим... Толериране. Не, може да направим... Не допускам такова нещо. Ще направим и такава проверка, но аз лично не допускам да има нещо. Теста му за наркотици какво показва? Това, което ми докладваха, той се е съгласил и е дал проба за алкохол. Тя е отрицателна, отказва теста за наркотици. Впоследствие обаче с акт на съда, той е задължен и е дал кръвна проба, която най-вероятно в днешния ден ще имаме резултати и аз допускам и съм почти сигурен, че тя ще бъде положителна.